днес ще играем на Roblox Squid Games, понеже този сериал стана много известен и реших и аз да пробвам тази игра. Още не знам на коя игра ще играя от тези всичките, защото са много и мисля да играя на тази, може би. Да, айде ще играем на тази. И така, нека да започваме. Мале, тук е доста студено. И ще се върна като заради. Започваме. Чакайте, това не знам как махна. Добре, просто може да към себе си. Ще се махне. Буквално не знам къде върви, просто отивам към клипа. Добре, може да тисна. Добре, започваме. Ето, започнахме още. Аз съм... Кой номер съм? Пак не се хвиля това. Съжалявам хора, не знам как да го махна. Но, ето точно му се махна. Това знам да ви сезон първи или сезон втори. Не, сега съм в другия. Аз къде съм точно? Аз не се знам къде съм. Отваря се бързо. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 6, минимум. Айде капирам се нагоре, а не да се слушаме. Малко ще скипна. Добре. Нека да започваме първата игра. Добре, red light. Сме още. Имаме тези 40 секунди. Добре. Почти съм до финала. Стигнах на финала. Понякога се налага да спирам. Налага се да скипвам малко. Съжалявам, просто нещо ми става на телефона, буква ми, затова тогава го спирам. Добре. В следващата игра, това мисля, че сезон първи ли? Вече да. Сезон втори ли? Най-вероятно е сезон втори, защото аня деня играхме с Митко. Просто не с него снег, защото сме вкъщи. 170 кинти. Надявам се да ме чуете, защото по предните клипове ми беше правил проблеми микрофона. Айде. Добре, това какво трябва? Сезон, да, сезон първи е като цяло. И така. Аз между искам да съм 220 номер, мисля, че беше Таос.
Ако знаете кое е там, напишете в коментарите. И напишете от какво умря Танос. Това е много тъпо. Буквално той умря от вилица. Всъщност, да, като цяло там нямаше с какво да се бият и като цяло доста оцеля. Добре, това не знам. Добре, мисля, че знам какво се прави. What? Защото няма определени светове. Добре, тук аз отивам към зелено. Добре, аз съм зелено. Аз очевидно съм зелено. Аз съм кръг. Нали? Да, съм кръг. Но тук някой от нашия Хикс. И така. Ето имаме. Кой номер бях? 45 номер. Не виждам някой неща и това са. О, не, 20 номер. 4. О, започваме. О, това ще е трудно, човек. Първо съм аз. Майче. О, първото е добре. Трябва да се бори. О, това е гадно. Всъщност никъде не знам дали може да е лесно. Добре, последната игра. Мисля, че е четвърта. Тя е доста трудна. Хайде, братле. Аз ги запомних половината. Добре. Браво. О, малето. Той е доста добър на тази игра. Добре. Давай. Не. О, добре. Да. Браво. Бате. Ние ще оцелем, между другото. Аз сега е предпоследния. На последната игра не знам какво се правеше. О, дали ще е много трудно с последната игра? Ако един не познае, никой не оцелява. Тоест, ако един загуби, губят всички. Давай, братле, давай. Успяхме! Yes! Айде, четвъртата игра. Много да успея. Пожелайте ми късмет. О, не. Добре. Това майче. Добре. Това. Нищо не разбирам какво се прави. Това. Какво? Добре, това. Нищо не разбирам. Това. Какво? Това. Така. О! Така. Не! Загубихме. Не. Ай сега да. Не. Съжалявам, хора. Добре. Нека да отидем при друга игра. Да видим някоя друга, дали ще успеем. Добре, това мисля, че е сезон 2 е. Добре, това изглежда окей. Започваме. Честно казано, много не ми се играе, но
О, любимата ми. Тук трябва да се премине. Добре. What? Това трябва да се прескочи. Това дали не е... What? Добре, убиват ги. Честно казвам, не знам какво се прави в тази игра. И ще се опитам да... Това е онова, дето се въртат и трябва да влизат във врати, може би. Да, това е. О, добре, започнахме. Знаете, че не знам много английски, но да загубим на това. Добре, няма ли да пускат? О, 3! Майче казаха 3. Хайде някой да влезне. О, това е влезне. Не. What the? Братлиш! Ето. Моля те, ела. Yes. Добре. Тук може да оцелеем. Я да видим през прозорчето. Оцеляхме, добре. Мали някой е мрял пред вратата ни. Всъщност това не е английски, ами корейски майче. Добре, че отгоре ни ги пишат 5. Хочаня. Тук майче колко лезнаха? Идвам. 5 са, yes. Аре, затвори бе. Добре. Вие видяхте ли, че има малък Кристиано Роналдо? Не бе! Защо отвори вратата? Тази е много тъпа човек. Добре, хайде. Нямам 300 робокс, няма. Един, yes. Бързо. Тичам. Не, къде отивам? Добре, yes. Затвари. Какво? Защо? Затвори се. Врата. О, добре. Ме убиват някъде. Давай, бързо. Мале, много малко души останахме. Пет! Добре. Някой да влезне с мене. Тук майче има хора. Не. Давай. Не. Ще умра. Ще умра. Ото няма толкова хора. Но две. Просто идвайте тук.
Аре, още 3. Имаш 3. Не, хора, това беше с мене. Умрях и... Кой номер бях? 0 номер. И така, хора, мисля да приключа това видео тук. Благодаря ви, че гледахте. И това беше от мен. Айде, чао!